Здравейте хора! В днешното видео ще ви покажа как да получите цели 3 безплатни скина. Това е мистер Депертмин. Абе вие ще ги видите като ги направим. Първо влизаме в Google и пишем Epic Games. Е така. Така, аз ви предлагам, аз си направя нов акаунт сега и това ще го изрежа. 1, 2. За вас мина 1 секунда, за мен цел половин час. Така, натискате тук е акаунт, Apps акаунт. И за първия скин трябва да свържете Disney акаунт. На мен ми е важно да не ми видите паролата, така че малко ще ви мръдна програма на това. Е така е. Така, сега. Agree and continue. И link акаунт. Свързвате си акаунтите, след което влизаме в Fortnite. Нали това е друго. Влизаме в Fortnite. Така, както ви обещах. Влизам сега е тук. И на мен трябва да ми се появи новия скин. Изчакайте някакво време. Сега вече познаваш играта, готов ли си? Защото ще дойда да те взема, да те взема, да те взема. Гледайте са. Скипвам го. Турно. И получаваме напълно безплатно нашите скинове. Ето ги. И това са те. А за получаването на другите скинове сега влизаме и правим един лего акаунт. Ама ще трябва пак да ви мръдна, защото не трябва да виждате данни. Всичко, което трябва да направиш е да се срещнеш с мен. И сега играта ми се появява. Изчакайте, трябва да излезне пак да влезне. Така се прави. OBS, така не ми трябва OBS, в него сния и пускаме Fortnite. И гледайте сега, ако ми дава. Напълно безплатно е. Извинете, пичове, но все пак на мен не ми се получи от първия път, но от втория ден. Ето ни ги нашите безплатни скинчета. Това са те. И сега заради това, че ме изгледахте и ви показах как може да получите наистина много готини скинове, напълно, ама напълно безплатно. Моля ви се, дайте по едно лайкче. Наистина ви се молям супер много. Дайте по едно лайкче, ще се радвам много. А от мене, чао! Work it